А3, този модел. Има опаквания от лошо регулирани фарове. Общо взето фаровете са забили долу и нощем никаква видимост. Сега първото нещо, което искаме да направим е да погледнем отдолу, тъй като фаровете са адаптивни и спрямо натовареността на задницата се контролират от ето това. Така, ето го проблема. Сега доста ръжди. Какво е станало? Това е общо взето сензора, който показва колко е натоварена задницата. От ръждата тук всичко се е откачило и това в принцип би трябвало да мърда, но нищо не мърда. Сега паднаме надолу, това най-вероятно е причината. Сега ще запалим и ще видим реално дали този датчик тук си върши работата. Така, нека да запалим колата. Сега ще гледаме на вратата отпред. Пускаме фаровете. Така, реално доста са забити, да, къси дълги. Сега тук сме на паркинг. Ще слизим долу. Може да е малко шумно, но да бутнем лоста да видим дали ще се движат фаровете. Сега ще бутнем лоста напред, т.е. така нагоре и гледаме там. Да. Значи реално, ето, това е проблема. Лоста като е паднал надолу, фаровете слизат. И трябва тук да се сменя. Не знам какво трябва да сменя това всичкото. То е ръждясало от всякъде. Ще видим как ще го направим, но определено трябва да сменим тая щанга. Тук ще помъчим да махнем тия ръжди чудеси, за да може да запазим лоста. Тук да носи ди. И така, ръждата не прощава. Това е реално проблема с регулирането на фаровете.